Здравейте, приятели! Аз съм Роза и днес с вас ще играем няколко игри в Roblox. Например, сега може да играем ето тази. И ако хора нещо ме чувате да викам тук, значи, че се ядосвам. Да, като не мога да мина нивата. И да. Сега искам да опитам едно нещо. Извинявайте, ако чувате тук лабубо. Това е песента от ето тази игра. И ще ми кажете, вие ще видите дали да се превърна в лабубо или не. Ето сега тук имам едно лабубо, което ако натисна тук, ще стана лабубо. Ако натисна ето тук, няма да стане, това че аз не искам. И да. Продължаваме. Тук трябва да минаваме нива от по-лесни до по-трудни са. И да. Тук има хора. Ето тук вижте хора как се превръщат в лабубо. Тук. Аз съм играл, но не съм минала всичките тук. Всичките как казваше. Забравих как се казваше. Всичките нива. Това е трудно, не е лесно. Трябва това лабубо да се махне от мен или ми яде. Ето вижте ми лицето. Това прилича малко на мен. Обърна се. Ето хора. Трябва да опитам да натиснем това бутонче. Видяма хора. Трябва да бягам. То му е вече да влиза ето това вътре. Не е да другото. Само да гледам. Да се пъхвам. Ето го. Не може да влизам. Той ма гони. Нищо по-хубаво. Не, тук няма нищо. То тук може да падне. Не може да не хване. Ето тук може да падне. Ето на той ме гони. Ето падне. Ето видяхте. Ама на някой понякога, нали, тук като сам дойде, тук му гони и дори се опитва да скача ето тук, но не успява. Това копче, което го натиснах е да ето това. Аз тези нива съм ги минала, но още не съм минала всичките, защото ми са трудни. Ето. Сега да ми да почнем да продължавам. Ето, и това съм го минала. Това че ама да ми е трудно тук. Това е първия път го минавам. Ето без да падам в лавата. Чай да падам. Те защо щупват? Ето, първия път ги минах. Тук трябва да падна в водата. Ето. Между друго искам да ви се похваля пак, че имам 6 абоната, вися. Другите хора, които не ме познават, чакат да слезнат тук долу. Да падна, не мога ли да падам? Което не ме познават, казва, че да е луда за 6 абоната се радва. Все пак е нормално. Някои хора мои да имат 0 абоната, поне аз имам 6. И пак ще имам, за това, че много ви благодаря, много ви обичкам. И все така продължавайте, наистина. Много ви обичам. И аз си казах в едно клипче, че в петък ще имаме дневния за вас. И добре, стига сме говорили, да ходим. Тук трябва да минем тези нива. Ето тази плематопка, ще подяваме нищо. Не знам. Не знам как не го пием или другото. Ето сега. Тук е я. Трябва тук да се кача. Това съм минала, нали, казвам, че миналки. Ето това лабубо ще ме яде. Трябва да се дръпне. А като влезна, ето това се затваря. Това, че трябва там да натисне едно нещо. Не знам как да ви го обясня. И да другото нещо.
Ще ме хване. Ето, разбирам. Ето, не се правите. Не се чудвайте. Първо ще го измъна тук. Ето така. И тук има едни стълбчета. Ето и тук вече няма да минава. Не го гледайте. Ако падна, може. Няма да падне. Но ако не сте се абонирали, направете го. Ако не харесвате това видео, направете го. И да, нека да продължим. И това обо тук що не гонеше. И след това съм го минала. Ето. Искам го и ходи това ми докоро. Извинявайте, ако ми излизат такива неща, наистина просто ми излизат, не знам, ще се качвам. И пия едно наргиле или какво и това нещо. Не знам, пия от него и ставам на простречка, съм трудно много бързо хода. От това нещо, вижте, така е така. Вижте какво става с мен, виждате ли? И тук съм, бум, само трябва да не падна в лавата. Тази лава е по-то и опасна. Тук много трябва да минала. Ето. Път. Това малко се страхувам да не падна. Ето, видяхте ли какво е леното ми зелени неща. Ригнах се явно. Ето тук също го минах. Абе, ще ви кажа, където стигна, където не го минах, там ще ви кажа, че не съм го минал. Но ето това съм го минала, хора. Това няма да го натисна, защото така ми изчезва той. Забрах как се казва стълбата. И пак аз не искам да изчезва, затова че да. Да се качвам и да натисна това и да се фърлям. Ето и да се фащам на тази стълба. Да. И се надявам да ви хареса. Ето това вижте се. Вижте. Видите ли как ме бута? Бута ме. Това вярно. Бутаме! Бутаме пък. Да, ще падне. Айде, не мога. Какво стана сега, хора? Добре, само една секунда пауза, да се избира една друга игра. Или пак направо ще играя ето тази. До нея, където ето тази. Само една секунда и пак се връщам. Хора, извинявай ви са, ама нещо се бъдна играта и вижте като натисна ето тази игра, която искам да игра. Просто няма интернет, пък има интернет, хора. Просто не знам, бъдна сама играта. Да сега колко хубаво се върча да питам ето това, където чекаш ми отпреднат. Нещо се бъдна. Но добре, на който му хареса видеото, да се абонира за канала, да хареса с камбанката и до утре, или може би до после ще направя едно видео продължение и ще играем тази игра. Това че, чао, много ви обичам!